Разград отбеляза Деня на народните будители. Две от къщите музеи в града са център на празничните събития, посветени на 1 ноември, Деня на народните будители днес. И двете са символни за богатото културно наследство на града ни. В тях са живели и заявени културни дейци. В 11 часа пред къщата музей Станка и Никола Икономови започна общоградското тържество за празника. Сред официалните лица бяха председателят на Общинския съвет Галина Георгиева, заместник-кмета Зорница Евгениева и областният управител Владимир Димитров. Деца от детска градина Митко Палузов посветиха стихотворение на празника. Мартина Матева и Рената Петрова от класа по вокално майсторство на Детелина Тодорова от музикална школа Илия Бърнев спечелиха аплодисментите на присъстващите. Тържествената част на програмата откри Катерина Ганева, началник на отдел култура, туризъм и международни връзки в община Разград. Днес е 1 ноември, онзи светъл и паметен ден, когато стихотворения, песни и мисли връщат в паметта ни спомена за народните будители. Денят, в който съзнанието ни се завъртат портретите на нашите славни писатели, книжовници, революционери, просветители, хора на словото, които са живели с мисията да събуждат народа от мрака и незнанието. Хора пример и вдъхновение за другите, които повеждат със своята смелост, решителност, знания, мъдрост и най-вече с любов към родината. Будителството от миналото не трябва да потъва в забрава. И днес всички ние отново ще си спомним за тях. На тържеството бяха връчени отличията на тазгодишните носители на наградата на името на Никола Икономов. Номинациите са 2 и бяха гласувани на сесия на Общинския съвет. Това съобщи председателят на местния парламент Галина Георгиева. За мен е чест и удоволствие на днешния празник да ви запозная с решение номер 178 по протокол 14 от проведено заседание на Общински съвет Разград на 29.10.2024 година. По повод 1 ноември, Ден на народните будители, и на основание член 21 алинея 1 точка 23 и член 22 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, както и член 12 алинея 2 и алинея 6 във връзка с член 2 алинея 2 от Правилника за символите, почетните звания, наградите и паметните знаци на община Разград, Общински съвет Разград абсолютно единодушно, без против и без въздържали се взе следното решение. Първо, Общински съвет Разград удостоява с наградата на името на Никола Икономов Ненчо Илиев Ненов за високите му постижения в областта на културата. Второ, Общински съвет Разград удостоява с наградата на името на Никола Икономов Емилия Борисова Стоянова за високите й постижения в областта на образованието. А децата от Водогорче може да дойдат тук, за да направят тази снимка още по-цветна и още по-празнична, защото именно те са част
от творческия и житейски път на наградения Ненчо Ленов. Признание пред дома на разградските възрожденци получиха и 9 млади доброволци, участвали в организацията на панаира на киселото мляко и на фестивала на народните традиции и занаяти. Те получиха от община Разград сертификати за доброволческата си дейност. Пред паметната плоча на Застанка и Никола Икономови бяха поднесени много венци и цветя от представители на институции и граждани.